Битката за острова на мечтите, накратко BFDI, е американски анимационен уеб сериал с гласуване от зрители на реалити, създаден от близнаците Хуанг, Майкъл и Кари, които са най-известни с името на канала си в YouTube, ZACKNZLLIFY. Сериалът е за съревнование между неодушевени, антропоморфни обекти. Премиерата е на 1 януари 2010 година и непрекъснато излъчва епизоди. Досега има 5 сезона. Целият сериал е качен в YouTube. В каналът ZACKNZLLIFY, извън уеб епизодите, сериалът се разшири в уеб късометражни филми, уеб игри, като BFDIA 5B, музикален албум и стоки, като плюшени и физическа книга. Първият сезон, просто наречен Battle for Dream Island, продължи от 1 януари 2010 година до 1 януари 2012 година и разказва история за 20, по-късно 21, неодушевени, антропоморфни обекта, живеещи на измислено място, наречено Гойки, където са познавали един на друг през целия си живот. Те живеят мирно, докато мистериозен говорител не пада от небето и обявява състезание за спечелване на Dream Island, луксозен остров, който всички обекти жадуват. Първоначално те са разделени на два отбора, Squishy Cherries и Squashy Grapes. Те се състезаваха в предизвикателства всеки епизод, а съдбата на губещия отбор е поставена в ръцете на зрителите, които решават в секцията за коментари кого искат да бъде елиминиран от шоуто. Форматът продължи с няколко сюжетни обрати, докато трима състезатели останаха да се състезават, след което победителят от тримата беше директно гласуван. Този състезател беше обявен за победител и трябваше да избере кой да бъде допуснат на острова с него. Вторият сезон на сериала, Battle for Dream Island Again, продължи от 2012 до 2013 година и следва подобен формат на първия сезон, но с няколко нови героя. Заедно с повечето от оригиналния актьорски състав. Той също така разширява историята на поредицата. Беше отменен по-рано поради проблеми с осигуряването на приходи в YouTube. Сезонът беше подновен след 10 годишна пауза с излизането на Well Rested. Сериалът се завърна за трети сезон през 2016 година след 3 годишна пауза. Сезонът беше наречен IDFB и започна приблизително 1000 дни след събитията от последните епизоди на сезон 2, където обектите вече не се състезават и сега живеят в измисления YOYLE City. Сезонът щеше да добави повече знания към шоуто и да покаже как обектите се адаптираха към новия си живот. В момента има само един епизод, добре дошъл обратно. Четвъртият сезон, гореспоменатата битка за BFDI, се проведе от 3 ноември 2017 година до 9 април 2021 година и се гордее с актьорски състав от 64 състезатели, нови и стари, които отново се състезават за награда, BFDI. Художественият стил е по-свободен и по-опростен, което позволява епизодите да бъдат пуснати по-бързо, като понякога се наблюдават по-дълги времена за изчакване за почивки и празници. Сезонът беше домакин на For EX. От X Finds Out His Value до For Goes to Far, когато беше домакин от Donut до This Episode is About Basketball, когато X се върна. 4 също се завърнаха в Влез изхода. Сезонът беше преименуван на Battle for BFB X Marks the Spot и имаше актьорски състав от 14, по-късно 15, състезатели. След като стигна до финалната тройка, говорителят замества For поради съкращения на бюджета, оставяйки X и останалите състезатели на BFB. В финалния епизод всеки реши конфликтите си. Излезли са 30 епизода от този сезон, нов пети сезон, Battle for Dream Island, The Power of Two, с домакинто, беше обявен в The Escape from Four, излизащ на 10 януари 2021 година. То успява да убеди 40 от 54-те останали състезатели на BFB да присъединете се към неговото шоу.